Здравейте и добро ще в едно ново видео, в което ще играем на FIFA, както виждате. Обаче, в този епизод няма да правим каквото идея. Аз ще отворим две пакетчета. Нека първо да отворим това малко по-слабото. Ето тук, сега ще ви покажа. 70 плюс Gold Player. Да се надяваме, че ще е някой по-силен. Нека да отваряме. Просто сигурно съм се опитал около 10 пъти да снимам, обаче не ми се получава, защото се парат някакви готини, а когато нямам камера, ми се падна един много готин, но сега просто реших да кача видео и ако искате да снимам наистина голямо видео, напишете отдолу коментарите. А сега, нека да видим първо това какво ще се падне. Сега мога да намалям лутката. Едно, две. Айде, да не дай някой добър. Готови ли си? Едно, две. Ето хора, за това ви казвам. Парат ми се някакви, където дори не ги знам. Добре, сега нека да отирам на майна. И тук. Сега, да видим какво можем да отворим. Ако отворим, тук имаме гарантирани 60 кръпчета. Тъй кака, честно, от тези знам Верати. В този Фекир. Просто други, поне аз не знам. Но аз мисля да отворим ето това, тази стрелкичка, защото в нея съдържа Кристиано Роналдо и Неймар. Има голям, има шанс, нали да се падне. Не е много голям, обаче има шанс. И тук повечето ги вземам като Мартинес. Да. Готови ли сте? Дано се падне Кристиано Роналдо или Неймар. Те са ми един от най-любимите. Готови ли сте? Едно. Две. Три. Хайде. Моля, Кристиан. Атакър. Окей. Окей. Кристиано Роналдо. Моля. Или Неймар. Но повече Кристиано Роналдо. Поне аз искам. Да, добре. Окей. Добре, добре. Хора, ами аз затова ви казвам, че... Не така, просто се получава, като не пускам камера. Сега ще ви покажа кой ми се падна. Значи хора, на мен ми се падна този Воланд. Обаче не беше на камера. Хора! Значи... Сега искам да проверя нещо. Team update. Окей. Този не знам кога ми се падна. Дори не знам дали беше в това видео. Окей, добре. Добре. Еми хора, това ми е дека, нали, в самата игра. И ако искате да направя едно доста дълго видео, абонирайте се, лайкнете видеото, коментирайте под него с игра и FIFA или нещо такова. И чао!